Басмай. Изпам че как беше рек. Ей, шефов, Това е. Баси майка. Приятел Краси, тук сме. Изкарай го отвън, така по-хубаво се вижда. Изкарай го отвън. Чекай, мире ме. Нека си да поздравиш. Или тук, ако ни фанат полицаи да ги ни скъсат, Баси майка. Или Бродвей с камиона правиме мувинг. Краси на култовата дата 15 август. Чикагско време близо 7 часа, Нью-Йоркско време близо 8 без 2 минути. Баси майка. Баси майка да види какво става. И аз съм друг свят, бе. Чакай да си направя култовото изпълнение, аз без него не мога. Къде караш тук, бе? Тапак. Пуснай кючека тримата, брати. Сега ще им пусна кючека тримата, брат. Леле. Абе, тук е забранено за камиони, бе, брат. Да, бе, те полицаите бяха забени да бе. Times Square правим мувинг. Леко аудитория и тук много близко минаваш леко, брат. Чакайте, той ще ме пусне. Аз това ти разбра. Това Times Square ли, бе? Това много ясно ти, тук ще остава. Не, за Times Square, бе. Кючека тримата, братия, в Times Square. Това е култово изпълнение, си правя една. Не, майко. Его. Гледай малко, бе! Пак си съпака, бе, братя! Майко. Мире, Роки, мире. Специален поздрав за... Шипко на барабани! Удри! Шипко на барабани! Какви с тия колички, бе? Какви с тия колички тук си баба, майка? Где тя мадами? Снима ги тяга. Баси майка. Тия ги пресичат, бе. Геги. Леле, как ти? Здравявам вас тримата, братя, кючека! Не мало, путки тук, брат. Тук е пълно. Бедни малко. Ори специални поздрави, специално за фирма Стил и специално за Адаша Димо. Айде, Адаша Димо. Поздрави са Роб, поздрави са Фре. Чека тримата, братя. Това лудница ми. И специално за доктор Черпан. Поздравете лично за Адаша от Балтото и компания. Адаша Димо. На Бродвей. Кой не стане, нима така тя, кой не чува, само за мене. Кой не стане, нима така тя, кой не чува, само за мене. А ти си без навсо, супер си без навсо, супер си без навсо. А ти бе младенцо, супер си без навсо, супер си без навсо. Варам балали. What would you do?
Mercedes i gara, banki notarja, za ti mopita, po ulici te skida, Mercedes i gara, banki notarja, za ti mopita, a ti betimo, sikar si betimo, a ide me prava. Hadi si bez akşam, şükür si bez salam, aynı ne prava, farmali. Тук ми е лапдома с картата. Чапкам яко. Бака, може да го качиш после на лаптопа? В момента ева майка. Vai, Gaio. И всичко свети, бе, брат. Има щом дори. Що е това, бе? Хард рок. Коя улица ние ќе изпуснем скеджуло, бе? Записвай. Сега ми гледа там. Виде колечки тука. Ева майка. Ей, много народ има там, бе, брат. Леко. Как не ги пускаш, бе? Това беше стигнал. А? Това беше записа, бе. А?